Цените на торовете на световните пазари продължават да са под силен натиск. Поевтиняват най-вече амонякът и карбамидът, тъй като предлагането е много голямо, а търсенето се свива. Понижени са цените и на нитратните и фосфатни торове. Пазарни анализатори изтъкват, че в момента производители и търговци на карбамид са принудени да правят големи отстъпки от редовните се цени, за да могат да продават своята стока. Търсенето е слабо, а следващият търк на Индия, който е един от най-големите потребители, ще бъде в средата на второто тримесечие. Чак тогава пазарът може да получи нови импулси. В момента един тон карбамит от Съединените щати се предлага за малко над 300 долара, което е с 20 долара под котировките от преди седмица. Компаниите от Близкия изток продават под 300 долара, тъй като явно разполагат с големи количества за лежала продукция. Амониевият нитрат в САЩ с срок на доставка през този месец. 435 долара за тон или с 155 долара по-малко, отколкото преди месец. Амониевият нитрат в Европа се предлага за 400 долара, а азотните торове струват близо 350 евро, т.е. с 10 евро под цената от миналата седмица и с около 260 евро по-малко, отколкото в началото на годината.